Здравейте, скъпи зрители на Code Health TV. Вие гледате Семейно време с мен, мама Йоко. Днес следва една, поне за мен, емоционална тема, която определено е важна за обществото ни и заслужава да обърнем внимание и да се замислим. Темата е за донорството. Последният дар на човека е документален мултимедиен разказ за донорството на органи в България. Историята на проекта започва още през 2015 година, когато Александър и Димитър учат заедно. Те споделят страст към така наречената бавна журналистика и задълбоченото разкриване на важни социални истории, поднесени по дигитален и интерактивен начин. Темата за донорството на органи не е случайна и за съжаление ги открива сама. На 20 септември 2015 година братът на Александър, Георги, умира от мозъчен кръвоизлив на 21 години. Семейството разрешава Георги да стане донор. Тогава Димитър и Александър научават за тежката ситуация на българската трансплантология. Затова решават да разкрият историята на Георги и почетат паметта му, създавайки първия си общ документален проект. Последният дар на човека отнема почти 6 години, за да бъде реализиран. През това време Александър и Димитър провеждат над 100 срещи с лекари, пациенти и семейства на донори в повече от 15 населени места. Снимат в 8 болници, присъстват на 3 трансплантации и стават свидетели на една донорска ситуация. През 2020 година основават фондация Документалистите, под чиято шапка излиза и Последният дар на човека. Целта им е да разкриват документалната журналистика в България, а тази история е едва началото. При мен днес е Александър Николов, който е брат на Георги. Той е реализирал визуалната част на сайта и е фотограф. Здравей, Александър, как си? Здрасти, благодаря много добре. Благодаря много за поканата. Радвам се, че съм тук при вас. И за мен е абсолютно удоволствие. Важно е да разкажем тази история. Аз трябва да ти призная, че прочетох абсолютно цялата история. Не можах да си позволя нищо по-малко от това. Два дни четох и ревах. Преминах през целия текст изключително емоционално и се надявам днес да се сдържа пред нашите зрители. Тук всеки човек, изпаднал в мозъчна смърт, е донор по презумпция. Така. Човек може единствено приживе да откаже да бъде донор. Но в крайна сметка, когато един човек изпадне в такава ситуация да бъде потенциален донор, винаги близките му взимат финалното решение. И е много важно приживе, защото, както казах в началото на разговора, никой не е застрахован. Mm-hmm. Много малко хора ще станат донори, но много повече могат да имат нужда от орган. Това е официалната статистика. Нека да всеки да проведе един разговор вкъщи със своите близки, да изкаже мнението си по темата, защото никога не знаеш. И това би улеснило всички, цялото семейство, всички членове, независимо кой е. Да не взимат собствено решение, да знаят решението на близкия си. Абсолютно. Има много да не дърпаме дявола за суеверия, да кажем. Mm-hmm. Но в крайна сметка това е правилното нещо, което трябва да се направи. Иначе решението наистина може да е много тежко, когато не знаеш какво мисля твоя близък. По-скоро, ето тук отново професор Платиканов казва, че през 2017 година само едно от общо 6 донорски ситуации, само едно семейство се съгласява да дари органите на близкия си. Може би това, какво би казал на тези семейства? Ако случайно, не дай си Боже, някой изпадне в тази трудна дилема, кое е правилното решение? За мен, аз като човек, който съм го направил като човек, който е дарил органите на свой близък, според мен това е правилното решение. Защото от една страна близкият ти, той е починал, той е в мозъчна смърт. Хората в мозъчна смърт стават донори.
И в крайна сметка това, което остава е едно тяло. И както казва доктор Маринова, близкият ти е личност. Пред теб е само едно тяло. Душата вече я няма. А на всичкото това отгоре, като сложиш и възможността да можеш да помогнеш на други хора, да, буквално да техните животи да бъдат спасени чрез органите на твоя близък, защо да не го направиш?